20-то издание на София Филмфест на Брега представя в Бургас над 20 пълнометражни и 13 късометражни филми, създадени през изминалата година от Европа, САЩ и Япония. Традиционно в програмата присъства и българска селекция. В нея влиза и дебютният игрален филм на Светослав Драганов «Смирен», който ще се състезава за голямата награда на община Бургас и за наградата на публиката «Сребриста чайка». Специално за юбилея, преди всяка прожекция, ще бъде представен късометражен филм, представящ 19-годишната история на феста. Заради войната в Украина няма да бъдат показани двата руски филма, които първоначално са били включени в фестивалната програма. 20-то издание на София Филмфест на Брега ще се проведе от 31 март до 8 април в културния дом на ХК в Бургас.